Ако си мислите, че съм застанал до огледала, това не е така, защото при мен са небезизвестните близнаци Росен Димитров и Рубен Димитров. Двамата са виновниците бойното самбо да се популяризира в България. Те са най-добрите в смесените бойни изкуства ММА. Както казах по-рано, бойното самбо се приближава най-много до тях. Двамата те вчера играха финал на спортно самбо, където беше много спорвано. Днес ще се състезава само Румен, защото неговия брат стана треньор. Първо да ни кажеш на националния отбор, първо да ни кажеш защо си спря твоята състезателна кариера. Спрях моята състезателна кариера поради тази причина, че брат ми се състезаваше в категория 90 кг. Аз станах два пъти световен шампион и един път европейски и така останах непобеден в този вид спорт. Исках и той да стане световен шампион, затова се оттеглих той да играе на категория 82 и той за радост стана в Гърция тази миналата година. Малко той ще ни обясни за това състезание, да ни кажеш как се развива бойното самбо в България. Има ли все повече участници, популяризира ли се този спорт? Бойното самбо мога да кажа, че набира доста голяма сила да напредваме така в това. Има доста желащи момчета, които се учат, така имат първи стъпки, идват от самбото, някои от борба, от боксьори, кикбоксьори, ги правиме бойни самбисти. Аз им казвам, че бойното самбо е най-близко до ММА, поради тази причина, че имаш право абсолютно всичко да правиш както в ММА. Само че тук има хвърлянията, се точкуват. Това е преимуществото на самбистите, като излезат да се бият на бойно самбо, да вземат точките и така да спечелят. А какви са очакванията на националния отбор на следващото състезание? Според мен националният отбор, ако направим една хубава подготовка, да отделят средства от федерацията да ни помогне, мисля, че на европейското, да не кажа голяма дума, ще се върнем минимум с една-две титли. Добре, сега и малко да питаме брат ти как преминавам неговата подготовка, тъй като той в момента е активен състезател. Готви се за ММА срещи и също това да постигне успехите на брат си в бойното самбо. Подготовката върви на пълни обороти. Занимаваме се също с бокс, кикбокс, ходим на борба, жилжицу. Абсолютно комплексно тренираме. Чакаме да изява за ММА. Затова сега на това състезание решихме просто да си свериме часовниците, да видиме самбото на какво ниво ни е. Утре ще видя и аз бойното самбо, да видя дали има някаква конкуренция, дали има добри момчета. И просто гледаме напред, да видиме как този спорт ще го развиваме и ние да гледаме да вървим нагоре и да радваме хората с нови победи. На какво разчиташ, когато се биеш на бойно самбо? Тук може да кажем спокойно биеш, защото това си е бой, а не бориш, както самбото. На уменията си по самбо повече или на уменията си по бокс? Знаем, че е един от най-добрите треньори по бокс ви тренира. Да, аз специално разчитам на това, че съм абсолютно комплексен навсякъде. Не мога да крива, че от малък се занимавам с самбо и джудо и това ми е преимущество, но сега, откакто започнах от 4-5 години да се занимавам с свободни двубой, вече стойката, благодарение на Петър Стоичков, ми се оправи и вече се чувствам доста сигурен и горе. Това може само по себе си, сам по себе си съдя, защото на финала на Руснака му разцепих скулата с апъркът, така че не ме притеснява и стойка да играя с бойци, които са от световна величина. Свърши състезанието. Отборът на Еврохолд взе купа, стана на трето място, за първи път участва на републиканското първенство за мъже и взема купа. Това е много добро постижение и един от главните виновници е Иван Илиев, световният шампион по спортно самбо, може би скоро и по бойно самбо, който днес на това състезание
безапелационно победи всички свои противници. Честито, да ни кажеш за теб как протече това състезание, имаш ли добра подготовка и какви са бъдещите планове? За мен лично протече много добре състезанието, щом съм завършил на първото място. Подготовката за самото състезание не беше кой знае каква, както обикновено в клуба. От тук нататък вече сега имам среща с старши треньор на националния отбор. Евентуално да определим състава, лагери, състезания преди европейското. И трябва да се готвим за европейското първенство. Имаш ли нещо, което те притесни на днешното състезание? Противници, които те изненадаха с тяхната подготовка? Значи мен лично няма какво да ме притесни. В смисъл не мога да подценявам нито един от противниците ми. Много добре се познавам с всички. Не веднъж сме играли. Но не ме е притеснил никой.